Казвам се Красимир Николов, на 33 години съм. Работя в фирма Бантер. От 2 години съм шофьор. Беше ми мечта още като малък. В началото бях с колега, а сега вече съм сам. И което е по-хубаво. Докато не останеш сам, ти няма как да станеш шофьор. Имам семейство, детенци на 10 месеца, момченци. Чувам се всеки ден, сутрин, обед и вечер. Най-дългият период, който съм отсъствал от семейството е месец и 20 дена. В началото, да, притеснявах се, той е още малък, нали, много-много не усеща моята лица. Това е риска на професията. Няма как да си хем да си на работа, да вадиш хубав доход и да си семейство. Виждаваме, да, предполагам, че се тревожи. Нали, толкова време стояно по пътищата, не си сам на пътя, има и други участници. Мечтая да съм жив и здрав, те да са живи и здрави и всичко да е наред, всичко да е точно по пътищата.